Денят започва, а с него идват и нови възможности за теб. Гледай това видео и научи как да представяш iCos на своите клиенти, за да спечелиш допълнителен доход. Това е лесно, когато планираш стъпките към тази възможност. Първо помисли, кога през работния ден имаш време да говориш за iCos. После помисли, кои и колко са пушачите, които посещават твоят обект. Огледай внимателно външния вид, поведението, опитай се да определиш възрастта, типа човек и интересите му. На база на твоите наблюдения, помисли кои теми, свързани с iCos, биха заинтересували клиента. Здравословен живот, иновации, грижа за околите, алтернатива. След това заговори клиента с фраза или изречение, които биха провокирали желанието му да научи повече. Предложи да поговорите в детайли или остави клиента сам да го предложи. Накрая, дай на клиента примери от ежедневието, с които да илюстрираш реалните предимства на iCos. Това ще ти помогне успешно да завършиш сделката. Помни, че доволният клиент ще доведе още много нови потенциални клиенти, точно в твоя обект и точно при теб. Провокирай интерес с кратки и ясни фрази и отговори. Нека клиентите питат. Помисли кога да поговорите спокойно. Води се според типа клиент, казай му интересни неща, които той би искал да чуе. Не винаги можем да видим потенциала в даден клиент веднага. Винаги първо пробвай, преди да се откажеш. Привлечи правилните хора и те ще доведат още много като тях след себе си. А сега е време да потренираш виртуално в платформата Open и така да се подготвиш за реалните възможности, които iCos ти дава. Желаем ти успех!